4 час. 33-38 градуса. В нощта срещу вторник, както и във вторник през деня, през страната ще преминава студен атмосферен фронт. Аз ще се включа по-късно, защото ме изнервя. Освен това и температурите ще се понижат с около 5 градуса. Сряда вероятността за валежи вече е малка и отново ще има много слънце. Някакъв съвет за играта. Дали ще ви харесат нещата? Ще ви направя рунтур. Просто. Здравейте, хора! Тоест, то не е здравейте. Това си е продължението на другата. Това е цялото ми семейство. Не още. Ще имам 3 бебета. И се потопи в екзотично и романтично приключение. Запиши се за кастинг. Искам да се правя още 2. Пък и това още не съм си го завършила, вижте. Съдебната система се върна десетилетия назад, но служебният кабинет остава. Конституционния съдия. Искаме и такава косичка. И такова розово. Нищо от това. Сега ще видите. Здравейте отново в студиото на Кой да знае, където ристично тук футбол лирица, лирица и рок по ръка. Това. Това ми е любимото сорчица имам. Това е готово. Маркирах отговор Б. Имам нужда да пиша само веднъж на час. Сега е моментът да разберем дали нашият въпрос успя да ги подхлъзне по надолнището или не. Верният отговор. Нова Зеландия. Имам само едно. Известна още с името. Много жарка. Аз кога да успея всичко да направя. Едно много специално свойство. То е в състояние да понижите лесната си температура до 7 градуса по Целзий. Тогава сърдечният му ритъм става по-бавен и метаболизмът почти спира. При това положение катерията трябва да диша само веднъж на час. Подбивките. Подбивката е смочи. Кой да знае, че се казва хатерия, не хатерия? Много лето. А не, че ви я познахте. Не, ми звучеше като женско име, като Валерия. Да, хатерия. Не ми звучи като хатерия. А той е хатерия. Обаче чухли, Милица, чухли да ме поздравиш за това ВНО? Така, а не сега пак смешки там, нали? Говори се. Просто го направите Деян. Отбор Милица, вие сте на ход. Айде сега си ти на... Аз не съм. Дай избери. Ох, Япония ми си иска. Да, Айде, Япония! На всички ми си искат Япония, но много далеч. Какъв деликатес се сервира в японските ресторанти, когато Сега пак ще се включа. поръчаш? Ето, включвам се отново. Не за да лакирам още. Като се скъпи ще се лакирам. Екзотично. Мама се лакира. Деликатес. Обаче, от друга страна, някой ще Защото щяхме да си правим по-рано маникюр. Тя на мен ще ми каже. Прави. Нека да видим как е. Японската кухня предлага много специалитети, като един от тях е юро. Прави се от соевото мляко, което се загрява дълго време, докато се образува кожа. След това се окачва на тънки пръчки и се изсушава. Използва се като заместител на сол и има вкусна Влях се в стола. Добър апетит!